Виж, не е случайно, че работата ти те стресира. Значи, в световен мащаб най-големият източник на стрес е работата. И добре да си даваме сметка какво всъщност в работата ни стресира, защото ние редовно си говорим за стрес, обаче не сме сигурни точно какво е стреса, как се случва, какво в работа ни го случва. И всъщност стреса може да бъде сведен, причината за стреса може да бъде сведена до едно конкретно нещо. И това е когато имаме субективното усещане, че няма да се справим с предизвикателството, което ни предстои. А както може да се сетиш в работата, това е почти ежедневие. Постоянно ни се случва да се налага да правим неща, които не знаем точно как да направим. До сега не сме ги правили, над нашите възможности са. Трябва да научим нещо, да усвоим ново умение или независимо какво да намерим подкрепа от друг човек. Така че първата стъпка е да разбираме какво причинява стрес. Когато се сблъскаме с предизвикателство, което не сме съвсем убедени, че можем да се справим сами. И сега, като го разбираме това нещо, можем да си дадем сметка, че има 6 вида предизвикателства. Първото предизвикателство е интелектуално, когато не знаеме нещо. Както може да се сетиш, стъпката е да потърсим информация в името на подкрепата за стреса. Вторият начин, по който се стресираме, е физическия, когато не можем да се справим с някое физическо предизвикателство. Тоест, чисто на физиологично ниво не сме достатъчно силни, например, достатъчно бързи, достатъчно издържливи, не можем да се ориентираме в пространството, нещо такова. Тогава вариантите са или да потърсим подкрепа, или да потърсим инструмент, с който да се справим. Физически инструмент. Това може да бъде някакво сечиво, може да бъде технология някаква, може да бъде компютър, независимо какво. И третия вариант е да се погрижим за тялото си, буквално, във времето. По този начин ще повишим способността си да сме по-устойчиви на такъв тип стрес. Защото колкото по-добро внимание и грижа отделяме на тялото си, толкова повече тялото ни става по-способно да се справя с тия предизвикателства. Третия вид е междуличностния стрес. Това е когато не успяваме да излезем на глава с някой. Когато нещо в комуникацията е по-голямо предизвикателство за нас, отколкото сме си мислили. Това може да бъде някой шеф или подчинен, или някой на нашето ниво в йерархията. Няма значение. Важното е, че нещо в междуличностната комуникация ни идва в повече. И това създава стрес у нас. Четвъртото място, което създава у нас стрес, това е социалната обстановка. Груповата интеракция. С други думи, може да се попадне в ситуация социална, в която, например, сме пред много хора и трябва да презентираме. Или нещо в нашите развръзки зависи от цяла група хора. Тогава трябва да се научим да сме способни да интерактираме с групи хора, да повишим способността си да не се тревожим пред публика, да можем да артикулираме спокойно мислите си и позициите си, да отстояваме позиция. Всички тези неща, които в социалната интеракция групова са важни. И всъщност това ще повиши способността ти да си устойчив на стрес в социална среда. Петия елемент в контекста на стреса, това е поведенческия. И по-конкретно тези наши поведения, които ни позволяват да структурираме действителността. Това значи да подреждаме хаоса. Това значи да подреждаме работната си среда. Това означава да даваме предвидимост на околните около нас. Това означава да искаме от тях предвидимост. Това означава да имаме ясно структурирани взаимоотношения, да се знае кой за какво отговаря и в какви времеви рамки. По този начин намаляваме драстично стреса, който идва от нещата, които трябва да се правят, най-общо казвам. И финално, шестия елемент на стреса, това е може да гледаме на него като на морала. Защо морала е свързан с стреса? Защото морала е нещо в човека, което позволява на групата да разчита, че той ще спазва някакви рамки, някакви граници, няма да престъпва правилата и нормите. По този начин те могат да са спокойни, че този човек може да се разчита, че ще се държи, независимо как се държи, той ще е в някакви рамки, общо приети. И ако ти попаднеш сред хора, които имат съмнителен морал, то се нарича морален релативизъм, това ще ти създава стрес, защото няма да знаеш какво да очакваш от тях. Те ще са непредвидими и то по лош начин непредвидими за теб. И всъщност тия 6 елемента представляват различни посоки, в които ти можеш да действаш, за да покачиш способността си да се справиш с стреса на работното място. И всъщност по този начин своеобразно да направиш средата, в която работиш, по-малко стресираща за себе си.